Денталната медицина е една от сферите, в които вече се използва изкуствен интелект. Още с влизането на пациента в клиниката, когато го сканираме, за да покажем какво може да се получи от едно ортодонско лечение, изкуственият интелект прави симулация на крайния резултат, както на подреждането на зъбите, така и на крайния резултат от захапката, така че пациента може да бъде наясно какво му предстои и да се чувства значително по-спокойно, отколкото ако просто му разказваме какво следва. Освен на лекарите, изкуственият интелект е в помощ и на самите пациенти. Вече не си викаме пациентите всеки месец, защото си свалят приложение на телефона, ние им даваме една леща, правят снимки и тук изкуственият интелект засича как пациента се справя, дали алайнерите стоят добре. Ако стоят добре, тогава им дава знак, че могат да продължат да сменят, а ако има проблем, тогава означава с една жълта черта. И пациента е наясно, че има някакъв проблем, съответно уведомява и мен и мога и аз да се намеся, за да дам инструкции как да продължи лечението. Въпреки ефективността, употребата на изкуствения интелект трябва да е регулирана, а работата с него внимателна. Човек трябва да се развива, да внедрява нови неща в работата си и в крайна сметка да постигне най-доброто за пациентите си. Лекарят все още има своята роля и тук вече идва индивидуалното решение, начина по който всеки от нас мисли, начина по който прилага знанията си. Така че се надявам, че все още ще имаме своята роля, за да помагаме на пациентите.